Какво става, хора? Аз съм Свин. И днес ще играем Хаус Слипър. Да, епизод 11. Да. В момента обработвам клип от вчера, който направих ревю на мой Мерседес. Но понеже с нощи нямах време, трябваше да го обработвам, говорих с приятели. И го включих в 12:00. Забравих да сложа 3 снимки, които няма да издам. Вече си видите в клипа. И аз като идиот го изтрих от ДВ и го обработвам. Сега го обработвам и той някъде още малко кажи речи, ще е готов. И днес Хаус Слипър. Да, виждате, днес днешния бюджет не е кой знае колко, да понеже предишните емисии бяха по 360 долара, последната по 380. Предпоследната беше една мисия, която я правих преди половин час. Същата и не исках, защото ме мързеше и беше голяма. А пък другата, крашна. Аз съм я правил и друг път, но крашна. Самата мисия крашна. И не знам как да фак стана. Е, сега надявам всичко да е наред. Та! Миналия епизод. Какво правихме? Не естествено. Работа ли кушат за мапата? Не. Той е естествено не бачка. Той е от каменната ера. Той не работи. Той не е батари. Все едно. Тук е идеално место за едно килимчета, че сега ще отидем, ще поставим ето това. Това е мой защото на макефи. Ето така ще поставим, да е топно на жената на краката, нали? Мисъл, аз мога да живея с приятелката ми и да, това лего е малко. Тя може да спи на дивана. Или аз на дивана и, нали, сеща се. Да, като цяло, е така е добре да имаме клип, въпреки че да, седно. Сега, мисля тук да закупя един килим. Което е 122 долара. Но, под дивана. Под дивана, влез. Кажи ми, че ще се събереш. Добре, мисля да поставим сега един телевизор, защото наистина трябва да поставим един телевизор. Искам най-големия. Това става. Както ви казах миналия път, ще поставим такъв тук. Май. Или на стената. Дайде на стената. Хайде бе. Много беше 100 долара. И бюджета ни спадна, ама изключително много рязко, но вече сложихме телевизор. Кво са, чак? Ей, чак, ти си по-голям смъртта. Сруба 500 долара. Няма да купуваме. Сега ще довършим деталите. Така, сега. Искам да сложа тук един килим. Аз този. Ще влезнеш ли? Колко е сурбата? 144 долара. Окей. Се надяваме, че два такива ще ни стигнат. Чайте сега ще направим така. Ей, дете. Хайде влез, бе! Много е дебело. Влез, бе, чу! Ще продам стола накрая. Айде! Така. Искам да сложи от тука. Грозно е така да няма. Сега ще го... Нататък не ми дава... Така, сега. Ева ти тука. Така ти. Тука. Окей. Нямаме мисии. Нямаме мисии. Чакай, искам да ги изкарам 2500, ама всичко крашна, брат. Дайте ми най-тъпата мисия. И, мисията крашна. Нямаше какво да направя. Добре, нека да разгледаме тук. О, пералня. Мале, добре, че се сетих. Понеже Лего в МБГ, а именно Ангел, за който може да се абонирате за него, ми каза, че ще е добре, ако сложа
такова рафт и пералнята да сложат тук. Сега ще ви покажа къде. Защото тази плъвтинката ето тук или ето тук. Но понеже ще е най-добре ето тук да я сложим. Ето тук ще я сложа сега. Окей. Okay. Добре, ще сложим сега един рафт на прошлото. Това е отвратително тук. Това е отвратително. Търсим. Оп, изкарах се къл. Търсим някой ефтин раф. Този. Който ще го поставим... тук. Окей. Okay. И сега тези работи отиват там. Да, реално, защото тук е много грозно, човек. Много е грозно. Не знам дали вашите ви е скефи. Но мен сега... видим... о, муцка! Муа! Идеално! Супер, супер! Супер! Така. Оставя съм $72. С тези $72 няма да ги остава така. Искам да си да закупя още нещо. Но не знам какво да купя, между другото. Не знам какво да купя. Нека да помислим... ето режим тук какво можем да закупим. А! Тога даже няма ми ключ за лампа. Ужас. Нека да закупим айде един. Все пак да имаме нещо. Който струва $15. Така. Въпреки, че това не фамете, това китайско нещо не работи. Ма да има, нали? Ето сматкото контакт, че има ли колко макефи. Ето така, лека ще го дигнем. Сетъпа просто уникален е сетъп. Сетъпа уникален. Имаме си на инсомник, имаме си такова бата, имаме си цветенца, имаме си кошче. Тук нямаме килим. Мисля да поставя тук един килим. Който... мисля, тук е такъв... не е това дъртително. Държава се тук няма да има килим. Ех. Добре, ба, брат. Що всичко ми така ми става едно такова гадно? Не, това е зелен, уникален просто. Кога става, чече? Ей, чак! Огромен си смъртта! Значи, следващия епизод ще се умъча и ще стана поне 2-3 часа да направим си. Но ще ви казвам, хора, че искам да си следващия епизод да довършим всичко по къщата. Нали, в смисъл да кажа, че да довършим детайли. Довършим главно тук, тази стая, тук, каквото станало, нали, вътрешно. И по другия епизод ще започнем с външната част. Мисля, искам да ви покажа само в какъв цвят ще направя къща. Ето в такъв бял. Ще направя къщата. Не знам колко пари трябва да си подготвя, но ще видим. Понеже естествено епизод отново ще ми стане... искам да го направя поне 12 минути, кажи речи. Затова сега ще заръме да го, и да купим нещичко за $57. Значи, искам сега да набързо да ви покажа какво ще има тук отдолу. Ами, така. Този PlayStation 5-ца ще го сложа ето тук. След това джойстиците, които са тук, ще ги сложа ето така. Ето така. Колко струват? $69! Не ви ли намерим с нещо? 69? Това е лоша цифра. Маля. Става, чакай, чакай, смърта. Искам да проверя само TV50, колко е голям от този... ау, мале толкова към... аз буквално купих най-големия! Но макефи, но макефи. Само една идея да го... да, към макефи. Еми, реално хора, аз не знам какво вече мога да купя с тези пари.
казано, защото наистина не знам какво да купя. Тук, за жал, ще трябва да стане сухо. Тук. Добре, тук сега ще покажа какво искам да сложа. Значи, отстрани искам да сложа тези колони. Така и така. Да ги наблъскам. Това е, това за горе ли? Не за горе, това е за земята и не го искам. О, не. Не. На кет сме зарече, батко, на кет сме зарече. Тя се струва за 4 долара, мали, аз толкова пари нямам. На кет сме зарече, батък, кой искаш? Що е червено? Отвратително. На кет сме зарече, батко, на кет сме зарече. На кет сме зарече, на кет сме зарече. Мале, не знам. Ти и Вавки или му умрел? Мале, това вече го видях иначе чак да получа диабет. Защо не искаш да се си наравно с другия килим? Добре. Ето така, виж сега какво ще направим. Защото маста пречи. Аха! Чакай, защо е наобратно? А? Супер. Супер. Не е супер. Единия е тъпо е по-напред. Добре, сега е всичко точно. Ейде, масичка. Стидаш тук. Ами, така ме кефи лично. Мене ме кефи. Имаме си отопление. Един радиатор, мисля, че ще... Добре. Искам да проверя тук един радиатор, дали ще се събере. Този от старите реално и не е год. What? Този от новите. Тъй, че следващия път ще сложим. Я ми кажи това бък тук стидили още. Правили са го бъга, бе. Ето тук ще сложим следващия път радиатор. И понеже видях, че това място не е идеално. Ето тук, ще мрат, ще нич мине. А, ето тук. Значи ще се предсложим още два радиатора и за да не отоплява стая, за да не отоплява цялата къща, смисъл климатик не съм, не мисля да слагам, защото то не че няма място, те мога поставят тук, там, но просто някакси не искам климатик. Да, това беше епизода, да, в този епизод ще кажете, че съм сложил детайли. Но, какво сложихме в този епизод? Сложихме накратко един килим. Още два килима. Сложихме един телевизор. Купихме пералня. Купихме този шелф. Тук не купихме нищо. Купихме един свич. И накратко, да, това е нещо като детален епизод. Но, аз не искам епизодите ми да ви стават по 6-7 минути, както преди ставаше. Затова говоря по-повечко. Та, това бях аз. Това бях аз, теб трога гейми кичи, че са до култазора. И... О, добре да си направя аутрото му. Бах ти. Мисля тук епизода не аз ви е харесал. Ако така мога да се абонира за канала. Следва един палец. Да коментите да ви е харесало. И да го успееш, приятели. Бях аз, теб трога гейми. И... Чао!